Уважаеми дами и господа, това, че между 7 и 21 компании съществуват в създаването на компютърни гили, поддръжка в сервиса спрямо софтуер и хардуер и спрямо обслужването, в България е вярно. Но това, че е възможност да създадат такива компании, българско, чуждестранно, чуждестранно, български или български, това се равнява 63% вярно. Което означава пак на 63% спрямо още една година, да, една-две години. Защо трябва да чакаме две години спрямо това, което съм казал, че всъщност е съпадение на обстоятелството, което съм чул, че всъщност ви 63% на предсакате от населението в България по банки и по кредити, физически и юридически лица, спрямо COVID-19 и микрон, което се явява на колко процента? На 126%. Така. Обаче, какво е числото, което искате да го развите на 123, на 3 и полученият отговор е числото, което е някакъв проблем от нещо, което може би съм казал в миналото. Не е продажба. Това е гаранция за страховане относно образователната система на бившите и настоящите. От там нататък вашето продължение не е така, Алекс. Аз повече не мога да кажа, аз съм по-скромен в думите.